Чест е за мен да ви приветствам с предстоящия 8 ноември, професионалният празник на българската полиция и ден на Свети Архангел Михаил. На този ден празнуват всички български полицаи, изпълняващи безрезервно и всеотдайно висококомандна цивил към обществото, пренебрегвайки понякога семейство и лично удобство. Това са хората, упражняващи нелеката полицейска професия, грижаща се за сигурността на гражданите, повишаване на общественото доверие и авторитета на институцията. Позволете ми да ви представя официалните гости на днешния празник. Сред нас са областният управител на Бургаска област, господин Пламен Янев, заместник кмета на община Бургас, госпожа Йорданка Ананиева, заместник командирът на флотилия бойни спомагателни кораби, капитан първи ранг Павлин Петков, административният ръководител на апелативна прокуратура Бургас, господин Любомир Петров, административният ръководител на окръжна прокуратура Бургас, господин Георги Чинев, административният ръководител на районна прокуратура Бургас, госпожа Мария Маркова, директорът на регионална дирекция пожарна безопасност и защита на населението, комисар Николай Николаев. Сред нас са и част от ръководителите на областна дирекция на МВР Бургас през годините, а именно господата Георги Пенев, Красимир Петров, Васил Етрев, Милен Димитров, Калоян Калоянов и Аргир Бояджиев. Благодарим на всички тях за огромният принос за издигане честта на полицейската професия, за труда, упоритостта, професионализма през активните им години. Благодарим им за всичко, което са дали на Приморската ни дирекция и нейния състав. За грижата, за реда, спокойствието, сигурността и спазването на законовите принципи в държавата. Уважаеми гости, уважаеми колеги, събрали сме се днес да отбележим професионалния празник на българската полиция и деня на Свети Архангел Михаил, 8 ноември. За никого не е тайна, че Бургаската дирекция е най-голямата сред най-големите и най-натоварените в цялата страна. През изминалата година бяхме изправени пред редица предизвикателства. Борба с битова престъпност, нелегална миграция, осигуряване на летния туристически сезон, наводнението на територията на община Царево. С ясното съзнание, че добрата ни работа не би била възможна, искам да благодаря на всички полицейски служители, на институциите, на неправителствените организации, на медиите и на гражданите, без чиято подкрепа нашата работа не би била толкова успешна. Нека не забравяме, че да си полицай не е просто професия, а призвание да служиш и да помагаш на хората. Честит празник, колеги!